Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Board The Game. С огромно удоволствие приветствам тук при мен и ви представям колегата Йордан Грозданов, журналист, колега, коментатор. Данчо, много благодаря, че е откликна на поканата. Това е първата благодарност, втората и го казвам пред много хора, пред нашите приятели, това, че ми предаваш страшно ценен опит, знания, изобщо с теб много често си говорим за футбол, за работа и наистина е огромен кеф всеки път. Благодаря и аз за поканата. Искам и се да обсъдим най-важните неща около петия кръг в груповата фаза на Шампионска лига. Разбира се, те не са малко, но искам да започнем оттам, фащайки се за думите на Масимилиано Алегри, който каза, че за него отпадането на Ювентус не е точно провал. И всъщност аз си задавах този въпрос в главата предвид отпаданията на Барселона, на Ювентус, на Атлетико Мадрид. Говорим ли за провали или просто за разочарование и за несполуки, неуспехи, тъй като за мен има голяма разлика между тези думи? И с оглед на това, което се случи в Ювентус още в началото на сезона и тази епидемия от контузени футболисти, която всъщност попречи на Макс Алегри да разполага с точния състав, да разполага с всички свои футболисти, които да свършат работата и в серия А, и в Шампионската лига, може да се каже, че не е провал. От друга гледна точка обаче знаем историята на Ювентус и знаем колко рядко отборът успява да... колко рядко всъщност отбора не успява да премине в следващата фаза на Шампионската лига. И при всички положения от тази гледна точка привържениците на Ювентус са много разочаровани и доста обидени и огорчени от това, че отборът не можа да премине в следващата фаза. Сега тук, специално в тази група, ако ми позволиш да разгърнем така темата, разбира се. Е отборът на Бенфика, който за мен в момента е най-добре играещият отбор в Европа, като изключим Байерн Мюнхен, естествено, и тяхното представяне. Реал Мадрид, окей. Да, и Манчестър Сити, да, някой ще каже и ще е прав, разбира се. Но дори Бенфика да е на едно равнище, пак е страхотно. Да, но това е големия хит под ръководството на Рогер Шмидт. Има възможности тук в каналите на BTV Media Group да наблюдаваме играта на Бенфика още през миналия сезон и да направим съпоставката между това, което представлява отборът сега и през миналия сезон. Трябва да кажем, че отборът играе изключително агресивно, изключително модерен футбол с светкавични преходи между отделните фази, разполага с една много гъвкава полузащитна формация, обновена под ръководството на треньора Шмидт, разполага с изключително бързи крила. Изобщо олицетворение на един модерен футболен отбор като стил и като играе отборът на Бенфика, така че от тази гледна точка, като прибавим, че в групата е Пари Сен Жермен, там е ясно класата наделява, поне в груповата фаза, до някъде си имало и като това отпадане на Ювентус. Но начинът, по който стана всичко това, загубата в Израел, въобще няколко двубоя в серия, които бяха крайно разочароващи като представяне, остава една горчилка. Друг е въпросът дали самият клуб, самото ръководство трябваше да залага отново на треньор, който е бил преди това. И въобще къде е границата между това да заложиш на един човек втори път. Това е според мен също така един от въпросите, но при всички положения ще се върна от там, откъдето започнах. Много от футболистите, на които Алегри разчиташе да вършат работа в неговия състав, бяха контузени. И тук се връщам още през лятото на турнето в Съединените щати. Там имаше много контузени футболисти. Изобщо целият екип, свързан с медицинското обслужване, физиотерапевтите, хората, които се грижат за възстановяването на футболистите, имат огромна отговорност. И разбира се, италианската преса насочи вниманието на почитателите на Ювентус именно към тази част от клуба, не само към Алегри. Алегри е ясно, той взима решенията. С това, което разполага, това пуска в игра. Но в крайна сметка тези футболисти, които се контузват по няколко пъти, защото аз съм убеден, че има зрители, които не са се задълбочавали в това, но има футболисти на Ювентус с по 2-3 контузии от началото на сезона, които постоянно са аут. Това също така обяснение. Което показва, че нещо определено не е. Абсолютно, да. При всички положения за Юве е много неприятна цялата ситуация и всъщност аз най-вече сега коментирайки мача с Бенфика, като поведение на играчите, на опитните футболисти, и тя преста в Италия акцентира върху тях, че трябва да са водещи фигури в такъв мач, те всъщност бяха най-плахите, най-незаинтересованите в тази ситуация и недостатъчно. Да, освен това,
Прави се вече стъпката за промяна в отбраната на Ювентус. Остана единствено Бонучи, разделиха се с Келино. Като цяло тази отбрана трябва да бъде подменена. Не може вече да се играе с тия футболисти, това е ясно. Определено така, тъй като ти каза Бенфика, аз мислех малко по-натам да говорим, но ти да обясни повечето неща за португалския клуб. Вярваш ли, че Бенфика сега, наистина аз не си спомням от кога Бенфика не е изглеждал поне за мен като отбор, който може дори в елиминационната фаза да се мери с всеки един състав, срещу който да се изправи? Да, да не забравяме между другото, че миналия сезон Бенфика стигна до четвъртфинал, отпадна от Ливърпул. И всъщност това бе така върхът в представянето на Бенфика, тъй като отборът е вече 3 сезона без трофей. Нали, колкото да не се вярва на много хора, които не следят португалското първенство. Последните 3 сезона, веднъж Спортинг, два пъти Порто, купи не успяха да вземат, там има, знаеш, има и купа на лигата, да, купа, нали, титли колкото искаш да спечелиш, да, не успяха да го направят. Изведнъж сега всичко тръгна. Изведнъж сега тръгна. Тръгна в правилната посока поради няколко причини. Първо, този треньор е в пика на своята кариера. Той вече е достатъчно опитен. Преминал е през средноевропейски големи клубове до момента в своята кариера, в една чудесна възраст, която е нито така по-напреднала, за да бъде изморен и отекчен, нито пък е в началото, т.е. има достатъчно опит пък зад гърба си. Първо, този треньор направи собственоръчно изцяло той селекцията. И успя след това, благодарение на тази селекция, да сгуби този отбор. Той промени цялата полузащитна формация. С идването на Енцо Фернандес, голямото откритие. Много от зрителите могат така да се поразтърсат, ако им е интересно да видят всъщност как Барселона го изпуска него. Трябваше Барселона да го привлече, но там има едни медицински проблеми и така нататък. Да не навлизаме сега в тези подробности. Флорентино Луиш, който бе под наем в Хетафе, се завърна. Аурснес от Фейенорд, норвежкият национал. Сгуби се една чудесна халфова линия. А всъщност, оттам започваме, защото кажи ми какви са ти халфовете, за да ти кажа какъв ти е отбора. Имаме Рафа Силва, имаме Гонзало Рамош, имаме Давид Нерес, който отиде да играе в Шахтьор Донецк, започна войната в Украина, прибра се, т.е. имаме тук и малко така и намесата на съдбата за някои неща. Прибра се през юли в Европа, отиде в Бенфика, нямаше къде, след като бе трансфериран от Аякс. И добро стечение на обстоятелствата, но изключително добра селекция от страна на Рогер Шмидт. И също така, млади футболисти, които в случая се превърнаха в бекап на някои от контузените играчи. Какво имам предвид? Вероятно и зрителите на канала вече са разбрали, ако преди това не са знали, за Антонио Силва, 18-годишният централен защитник. Кой е Антонио Силва обаче? Антонио Силва е момче от втори отбор на Бенфика, който имаше късмета, шанса да играе като титуляр до Отаменди, след като трима от централните защитници на Бенфика се контузиха. Да. Това са Жоао Виктор, който бе привлечен и получи контузия. Още даже не е дебютирал през лятото. И още двама футболисти. Лукас Верисимо, трима. Така че и късметът така помага на Бенфика да изглежда толкова добре, но то без спортно щастие не става. Но това е един много добре изграден, много добре селектиран отбор, който наистина в този момент изглежда като една изключително добре смазана машина. И не са случайни тези вече 19 поредни мача от началото на сезона. И ако прибавим и мача от предпоследния кръг в Португалия, става 20. Да. Айде да кажем, че не е при този треньор, но 19 мача при този треньор. Дори само в началото на сезона. Да, едно наистина изключително представяне Бенфика. И е много любопитно да видим как ще се справят вече и в елиминациите, когато трябва да се играят още по-сериозни мачове. Да поговорим и за темата Барселона, която е неприятна за феновете на каталунците, но той и Атлетико влиза в тази тема. Някакси трябва да обобщим и двете отпадания, защото мисля, че и за двата клуба са еднакво разочароващи. И за Барса, да, едната гледна точка, липса на късмет, тежка група, нов състав, добри резултати в началото на сезона, те може би бяха леко заблуждаващи, че нещата супер бързо започват да се получават. Така че ако трябва да търсим логика и обяснения, те могат да бъдат намерени. Но все пак, предвид обявените амбиции, селекцията, парите, ясно, че и феновете са разочаровани. Така, аз мисля, че специално в груповата фаза на Шампионската лига Барселона имаше един момент, в който така бе тръгнал да показва изцяло прилагането на новата философия на своя треньор, след като Куман напусна и дойде
Шави на негово място. Това бе двубол срещу Байерн Мюнхен. Аз мисля, че този матч пречупи до някъде каталунците, след като те пропуснаха толкова много положения. Да, просто Левандовски сякаш бе като препариран в този двубой и някъде там се пречупи цялостното представяне на, на Барселона. Можеше Барса да спечели този матч на Алианс Арена и ето там вече като един трамплин този двубой можеше да, да послужи като катализатор за, за тръгването нагоре на, на състава. Не успяха да спечелят този матч. Естествено, Байерн като изключително класен отбор наказва грешките и пропуските на съперника и си спечели този матч и вече си тръгнаха нещата по познатия начин за, за баварците. Но аз мисля, че не бива да се правят трагедии от това, че Барселона не се класира в следващата фаза на Шампионската лига, защото този отбор има огромен потенциал. И с идването на Левандовски, който може да реализира този потенциал по най-добрия начин. Мисля, че години наред каталунците не са имали такъв централен нападател. Със сигурност, да. Като него. Ерата след Меси е нещо изключително деликатно като период в тяхната история въобще, защото той е основоположник на, на една цяла епоха в тяхната футболна история. След неговото напускане беше нормално Барселона по някакъв начин да потърси друг път. Със сигурност обаче този друг път не можеше да бъде наложен от, от Куман и неговите идеи, начинът по който той се опитваше да накара своите футболисти да играят. И с футболисти като Де Йонг, които водеха атаката, и като Брайт Уайт, който също бе в такава състава на, на каталунците. Тоест и селекцията, която бе направена в последствие, и след това начинът по който започна да играе Барселона. При всички положения отборът лека по лека започва да изкачва така стълбичките към едно по-успешно представяне. Но в Шампионската лига никой не те чака да градиш твой отбор. Там ти трябва да си готов, защото отиваш на най-високото ниво. Трябва да си готов да се справиш с отбори, които ще се опитат да те излъжат. И ще го направят, както го направиха нерадзурите, които никой не ги бореше за, за фаворит в този двубой. Да, но затова май трябва да е готов и треньорът, тъй като говорим за стратегия, за тактика, точно така, за такива точно моменти. Така. Сега някой ще посоча спорните положения в първия матч на Окей, Окей, това е ясно. Спорните, то влиза това, в играта. Това нещо влиза в така наречените субективни фактори, както и споменатите от нас пропуски в двубоя на Алианс Арена. Тоест това не може да бъде част от цялостната стратегия. Цялостната стратегия, според мен, на Барселона не е грешна. Според мен те са на правилния път и техният треньор също. Само че трябва време за това, което те се опитват да играят, за това, което те опитват като философията в тяхното ДНК. За това нещо трябва време те да се върнат към техните корени. Става толкова бързо. Сега някой ще кажат, разбира се, второ отпадане поред от 25 години или там не знам си колко. Окей, трагично от гледна точка на, на резултатите, но това не е чак такъв проблем. При положение, че отборът изглеждаше толкова зле при предишния треньор и преди няколко, преди около година да кажем, мисля, че крачката е направена напред. И не е чак такава голяма трагедия, че Барселона няма да играе в фазата на елиминацията. Да, факт е. Приема се като някаква тотална катастрофа. Барселона продължава в Лига Европа. Това пак е шанс за европейски трофей. И има дълго първенство. Окей, загуби от Реал Мадрид, но това не значи, че титлата ще бъде загубена. Все още обаче той учи уроците си. Извинявай, че те прекъсвам. Той учи уроците си и тук, разбира се, отваряме скобата. Отиваме в Испания на мача на Бернабел. Един матч, който бе спечелен от тактическа гледна точка изцяло от Карло Анчелоти. От начина, по който се държеше отбора на Реал Мадрид. Да. Тоест, този треньор все още има уроци, които да научи, за да може да изкара отбора на най-високо ниво. И тогава вече могат да се търсят така най-високите резултати. Тогава вече може да се изразява истинско съжаление, защото отбора не е в фазата на елиминацията. Има какво да се желая там още. Не са готови, да. Не са готови още с него. Но пътя е правилен. Така е. Поглеждайки към Атлетико Мадрид, ти си човек, който дълги години следи Атлетико Мадрид супер внимателно. Тя драмата беше типична за, за Диего Симеоне и за Юшевчиите. Дуспа след даден последни съдийски сигнал, пропусната. За мен е озадачаващо, че Караско е би, нещо е лош футболист. Имаш Гризман на терена. А аз си спомни двубола с Порто, който протече по същия начин. Да, точно аз за това и казах и в коментара си на Чемпионс ТВ, че те при Атлетико няма обичайно домакинство, някакво обикновено такова. Пълна лудница са мачовете на Атлетико Мадрид. Сега по-озадачаващото е, че преди този двубой с Леверкузен, между другото Леверкузен съвсем не е лош отбор.
И не е лошо, те Атлетико си създаваха бая положение, да, играха атакуващо, ама пък защита, да, да, пострадаха. Да не ги отписваме, защото това е един отбор, който играе един доста опасен футбол за съперници, но както и да е, това вече, да, друга тема. Това е друга тема. Полза за чашото е, че преди този мач с Леверкузен, отборът в около 270 минути нямаше гол в мачовето от Шампионската лига. Да, само два гола, да, 4 мача. Създаваха положения. Особено с Брюш. Там имаше над 20 гола в очертанията на вратата. Минюле стана герой на героите на героите в този двубой. Би трябвало тези футболисти, които имат достатъчно класа и са качествени, да изразяват себе си по съвсем друг начин. Аз не мога да разбера защо те не успяват така да разкрият своята класа и своя потенциал пълноценно в мачовете. И да заиграят, например, като футболистите на Реал Мадрид, с такава спокойствие, с такава увереност, такава лекота. Естествено, повечето ще кажат от нашите зрители, еми да, нормално Реал е спечелил толкова много, самия клуб има тази осанка и така нататък, и така нататък, но следващата крачка, която трябва да направи клуба въобще в игрово отношение, е да започне да печели мачове като този с Леверкузен и с Брюш с лекота, за да може да се качи на нивото на Реал Мадрид и там, където се цели като цяло. И още повече, когато играе добре, тъй като който не е гледал мач, Атлетико не е изиграл слаб мач, но против Атлетико си имаше положение, атакуваше. Това е. Да прави това, което трябва, само да това е вече. Аз съм убеден, че ти си засягал в твоите предавания. Доста от тях съм гледал, много им се радвам и съм голям Благодаря фен. Много. Супер е всичко, за индекса на очакваните голове. Да. Това е една тема, която е много интересна и която аз опитвам понякога, когато разполагам с достатъчно фактология, да засягам в коментарите си, без да прекалявам. Разбира се, дано да е така. Ето точно тук е моментът вече. Не е достатъчно в модерния футбол да създаваш положение, да си креативен и да измисляш начин да надиграеш каквито идеи защити. Тук вече ти трябва да завършваш своите положения и да бележиш попадения, защото резултатите са тези всъщност, които те качват и те свалят. В най-важния индекс, този е в класирането. Така е, абсолютно. Ще видим Атлетико тук на сетне как ще се справи и съответно какво ще направи, ако стигне до Лига Европа, че още не знаем, не сме сигурни. Ясно, да. Но при Атлетико съществува вечния въпрос, наистина дали може в атака се извлича повече, но пък ето това за мен е пример, че може да се играе по-атакуващо, но пък има моменти, в които се видя и срещу Леверкузен, головете бяха пуснати изключително леко, да, което пък показва, че нещо се жертва в защита. Другият въпрос е, че Диего Симеоне е вече адски много време в клуба и естествено той е цяла епоха, трябва да кажем, че ако не бе той, едва ли Атлетико щеше да смени стадиона, щеше да играе тези финали в Шампионската лига и така нататък, но дали пък не е време вече за една промяна, за едни по-различни идеи. Диего Симеоне може да бъде в Атлетико Мадрид такъв, какъвто си поиска. Да, със сигурност. Но има и предвид, че както във всеки един човешки живот и във всяка една професия има цикъл, дали пък не е дошъл края на този цикъл на Диего Симеоне в Атлетико Мадрид. Дали не е дошъл момента, в който той да направи следващата крачка в своята кариера, а пък Атлетико да потърси друг човек, който да започне да развива по друг начин клуба. Това също е нещо, което естествено се коментира вече в друго време. И някои от нашите приятели в коментарите по едно видео, което направихме за Атлетико наскоро, още взето когато чувал прецени, то тогава може би ще се случи. Естествено, но това от гледна точка на клуба не е най-правилното, защото Атлетико Мадрид вече не е онзи клуб, който вдъхновяваше своите привърженици след някое равенство или победа срещу Реал Мадрид. И онзи клуб, който от време на време, нали, печелеше титлата, а е отбор, който е вече част от голямата компания на Шампионската лига. И за да може да продължи своето развитие, той трябва да подхрани своите амбиции с нови идеи, с нови стратегии. И според мен не е далеч момента, в който ще видим нов човек на мястото на Чоло Симеоне, защото в кръга на шегата той в момента изглежда като диктатор, който никой не може да свали от пейката на Атлетико Мадрид и който каже нещо против Чоло е заклеймяван от огромна част от привържениците на Атлетико. Естествено, че има и такива, които разсъждават по начина, по който аз разсъждавам. Цялата благодарност на света е за него, за всичко, което направи. То е ясно. Безспорно. Като почнем от смяната на стадиона, стигнем до финалите, до спечелените трофеи, така нататък и така нататък. Два пъти Ла Лига с него, което е
два финала. Наистина, да, това са неща, които. Трофеи в Лига Европа. Това са неща, които не се забравят. Много постижение. Въпреки това, живота се минава и както са казали древните гърци, Пантарей, всичко тече, идват нови предизвикателства. Така че ще ги видим Атлетико, но и те са така в един период на напасване. Като че ли пък се и събраха и много звезди там на едно място, нещо, което е нетрадиционно за неговия стил. Той бе свикнал да има така една рота, една казарма, без много хора с изравнени възможности. Така да не взема да объркам така армейската иерархия, но общо взето повече редници и по-малко генерали. Сега се посъбраха малко повече генерали в Атлетико, което също може би така доводи до излизане от контрол в кръга на шегата. Ще видим. Ще видим, ще гледаме с интереси там процеси. Говорим си за разочарования, за отпадания, но няма да подминем и отборите, които вършат добри неща. Тъй като споменахме Интер, но бегло все пак и да отделим една-две минутки за Нерадзорите. И кажи ми за теб, и ти си човек, който също и внимателно следи процесите в Интер, отмина ли бурята, която само преди месец, знаеш как е във футбола, преди месец Инзаги аут да си ходи, за нищо не става и така нататък. Сега 4 точки с Барселона, класиране от тази група. Аз спомням, дори съм говорил с мои приятели преди месец, те ми казаха, от тази група няма излизане, никакъв шанс, дори при жребия. Това бяха същите... Печелят се сега мачове в серия, защо? Същите оптимисти, които отписваха Наполи по същия начин в групата на Аякс и на Ливерпул. В Шампионската лига Интер има своите традиции. Разбира се. Естествено и в Европа. Интер не може толкова лесно да бъде отписан като цяло. Никога, както и Милан, естествено. Още по-големи традиции. Не мисля, че бурята отминала. При Инзаги мисля, че по-скоро тепърво всичко предстои. Сега по-скоро това класиране напред, което е чудесно свършена работа от неговия отбор. Едно класиране, което извади на показ характера на този отбор. Едно класиране, което дойде обаче след изключително качествена работа от хората в полузащитната формация. И Барела, и Челханого, и Мхитарян. Да, Мхитарян особено. Мисля, при контузията на Брозович, че изиграха супермача. Мисля, че в отбора на Интер в тези матчи от Шампионската лига бе фундаментална ролята на тези футболисти. И по-малко на хората, на фанговете, разбира се и те, но по-малко от тези, които очаквахме всички, тежестта падна върху тези играчи. И разбира се, хората, които завършват атаките, и Лаутаро, и Един Джеко, така намериха своята форма. Интер показа, че има живот под ръководството на този треньор. Идеите се виждат, играта е такава възходяща в момента, но не съм много убеден, че привържениците на Интер ще се успокоят в така амбициите си, отборът да играе по-добре, да печели повече в серия А и естествено те да искат да видят отбора шампион, макар че там конкуренцията вече става изключително тежка от гледна точка на това, което представлява Наполи като отбор този сезон. Но ако ме питаш дали всичко е окей през сезона, заради това, че Интер е преминал през тази група, не е окей. И много от критиците биха казали, да, ама вижте на какво прилича, примерно Барселона, сега те са, нали, в процес на реконструкция все още и така нататък, не са окей. Виктория Пилзен няма какво да ги коментираме, те не са на ниво Шампионска лига. И това второ място всъщност идва за хората, които са противници на Инзаги, като нещо не чак толкова голям успех. Да. Докато Интер трябва да докаже своите аргументи на домашната сцена в Италия, особено в това състояние, в което се намира и Ювентус. Милан също е един съперник, който може да бъде победен в битката за Скудетото, и това е ясно, естествено. Рома окей с Мориньо, там нещата до някъде са така в... все още и там в адаптация. Добър отбор, наистина много добър отбор. Искам да кажа, че Интер трябва да покаже същото лице и на домашната сцена, и тогава Инзаги ще получи вече така благословията на привържениците и признанието на привърженица, които са виждали със сигурност и много по... така подготвени, успешни и големи треньори от него. Но са виждали и доста по-трудни времена. Виждали са и доста по-трудни времена със сигурност и са виждали и по-слаби треньори от него. Да, сигурност. При всички положения. Да. Това е обективната истина.
Поглеждайки към групите, за Наполи, каквото и да кажем, ще е малко, струва ми се. Иска ми се просто набързо да минем през групите като класиране. Всъщност, то май стои въпрос за последните кръгове, дали може да стане някаква изненада, евентуално Милан да не продължи матч с Залцбург. Залцбург се на точка зад Милан. Там има някаква въпросителна и съответно дали Тотнам, например, да, може Тотнам да отпадне, тъй като тази група Тотнам всичко изглежда супер странно и неясно. Да, Тотнам, според мен, без да съм изключителен специалист на темата английски футбол, просто признавам се, защото по това време гледам повече италиански футбол, гледам други първенства, но да, следа... как да гледаме всичко. Да, естествено, но според мен този отбор е с огромен потенциал, но на него му липсва постоянство. И това се видя вчера в мача срещу Спортинг Лисабон. През първото по време Тотнам излезе толкова лежерно, едва-медвам си подаваше топката, едва-медвам се движиха по терена. Те и в последните мачове, да, някакви проблеми генерално. Генерално има нещо там. Естествено, Конте като така изключителен йезуит в кавички, в добрия смисъл, нали, на думата, веднага започна да иска пари за трансфери, веднага започна да изисква от ръководството финансови средства през януари да бъде подсилен отбора, защото, видиш ли ти, те с тези футболисти не могат да се борят за топ 4. Тия изказвания, колко пъти сме чували. Те изказвания на Конте са ясни за всички, но вече са официално, има ги в BBC, както се казва. Така че, ако трябва да бъдем така, да се опитаме да бъдем обективни в тази група, най-подготвения отбор да спечели е съставът на Тотнам като цяло. Ако игра обаче така, както играва второто по време срещу Спортинг Лисабон, с тази агресия по крилата, генерално с тази агресия, с задържането на топката, с бързите комбинации, с високата преса, ако игра обаче като първото по време, тогава вече много рискуват. Ако питаш мен за прогноза, те играят на велодром, да, атмосферата то, ще бъде... Двата мача, който си спечели мача, който се класира. Спечели, се класира. Но ако Тотнам изиграе мача професионално на ниво и се опази от грешки в защитата, нещо, което също е проблем за тях, не би трябвало да имат проблем, въпреки атмосферата и въпреки това, че генерално Марсилия е опасен отбор. Марсилия е опасен отбор, обаче в момента, в който допусне едно падение в своята врата, може да отиде на 3-4 гола. Да, сега, сега формата им пострада бая. В пета група Челси се справи страхотно от някаква крива позиция там, загуба от Динамо Загреб. Първо място. Челси са... Всичко перфектно. Челси са, според мен, от тук нататък, въпреки критиките заради това, че не са достатъчно креативни в предни позиции, не играят добър футбол и така нататък, Челси ще си продължат, те си продължиха, ще си продължат още напред и могат да стигнат доста напред, защото Челси просто има достатъчен брой равностойни футболисти, което е много важно в такива дълги състезания. Да. Защото те играят за всичко възможно, което може да се играе. Ако не се лъжа, не са започнали купите още. Те играят за всичко. Те имат абсолютно равностойна скамейка и могат да заменят всеки един футболист с... Да, имат си широчина в състава. Да. Очакваш ли Милан евентуално нещо да сбърка в последния кръг срещу Залцбург? Не. Мисля, че Милан... Залцбург е неприятен отбор. Залцбург е... И добре подготвен, модерен отбор. Залцбург е модерен отбор и е много приятен отбор за гледане, но той е неопитен отбор. А в случая мисля, че когато имаш пена, казвам ето така пример, за да не, и да не се задълбочаваме, да не затормозяваме зрителите, имаш един Оливье Жиру, примерно, с целият опит на света. В такива мачове, такива футболисти са решаващи. Така че аз мисля, че тук опита би трябвало да помогне на русонерите да си вземе този матч, да си вземат този матч и да продължат напред. А пък и на тях им стана навики от минали сезон, когато имат такива решителни мачове, когато трябва да се печелите, печелят. Което са, е страхотно. Еми, те са европейската гордост на Италия, нали така? Еми, да, имаха други не знам аз в историята, но те просто си го имат в ДНК-то, да, когато дойдат, когато чуят химна на Шампионската лига, просто се мотивират, така както рекордните шампиони Реал Мадрид го правят. Нали? Там вече навлизат сякаш в едно друго измерение на духа. Да, да го кажем. Така е, може да се каже. Е, добре ги похвалихме русонерите. Няма да има недоволни техни привърженици. Ние гледаме за всеки си кажем това, което ни е на душата и да покриваме колко се може повече гледни точки. Във втора група ще имаме борба между Бриш и Порто там за първата позиция, но Порто играе с Атлетико. Атлетико няма да иска да им пусне ги вече, аз съм сигурен. Там ще има повече драма и така очертавайки общо взето нещата, които трябва да се случат и в последния кръг. Имаме матч между Шахтьор и Лаци, където има някаква разлика от 3 точки. Ако Шахтьор спечели, мисля, че има предимство от първия матч би Лаци, там изненадващо, ако си спомням правилно. Така че Шахтьор евентуално може да продължи и това да бъде някаква изненада. Но общо взето мисля, че от
там насетне имаме матч между Наполи и Ливърпул, там обаче разликата е голяма от първия матч, т.е. много трудно може да стане до някаква въртележка, но те изненадите са ясни за всички, дори като продължаване напред имаме два португалски клуба и Порто и Бенфика, Брюш продължава напред, т.е. това са все до някъде хубави неща, тъй като все пак имаме нещо различно в шампионска лига. Абсолютно. Абсолютно, особено за Бенфика, вече ги похвалихме няколко пъти, те са отбор, който носят наслада за окото, всеки зрител, всеки любител на футбол. Данчо, мисля, че до тук приключваме, тъй като и на нас ни се налага да поработим, тъй като е четвъртък вечер и предстоят мачове от евротурнирите, и особено теб да не те бава, че ти си по-спешен от мен, така че много благодаря за всичко казано. Благодаря ти и успех. Мерси. Скъпи приятели, така се разделяме. Надяваме се, че ви е било интересно с този вече стандартен, който се получава обзор след кръговете в Шампионска лига. Предстои ни още един такъв. Ще гледаме с интереси и следващата седмица. До нови срещи на Board Again. Не забравяйте да харесате видеото, да станете наши последователи, да оставите вашия коментар с мнението по всички актуални теми. Ядосани ли сте на Ювентус, Барселона, Атлетико? Кой ви е харесал от това, което направих последните дни? Каквото искате, може да го споделите в коментарите. Чао!